Контролна ни падна, изгуби се. Последните няколко дни не бяха за пътешествия. Вместо да се наслаждаваме на Турция, прекарахме времето си в ремонти и решаване на проблеми с нашия ван. В един момент осъзнахме, че бяхме забравили защо изобщо тръгнахме. Затова си обещахме само едно – да се върнем усещането за свобода. Някои хора мечтаят за различен живот. Ние решихме да тръгнем и да го намерим. Казваме се Нина и Цветомир. Превърнахме един бус в дом, събрахме целия си живот в няколко квадратни метра и потеглихме към непознатото. Пред нас са хиляди километри, десетки държави и безброй истории. Това е Ванчар, мястото, където всяка нова спирка е приключение, всяка граница е ново начало, а крайната дестинация е една мечта, която ни води напред – Китай. А това е само началото. Добър ден! Сега отиваме да видим плажът Улю-Дениз и Баба Дал. Очертава се супер ден. Ще пробваме да фанеме залеза. ходим на най-силните плажове. Ето го. Best guy ever. Да. He's my soulmate. Чугион Хан, много голям пич, много ни помага и направо нямаме думи. Супер благодарни сме. Много е готино да имаш човек реално местен, защото ти казва кое къде, как да стигнеш, къде да не ходиш, какво да правиш. Същото, което ние ще направим е в файл за всяка една държава. Все едно имате местен гид. Къде, какво, как да се ходи, кое колко струва, визи, мизи, граници, закони, местенца, където ние сме останали също ще са в този файл. Така че в момента, в който приключим с Турция, файла ще е готов и всяка следваща държава ще правим такъв файл и ще го обогатяваме всеки път, когато минаваме пак през тази държава. Така че да, следете видеята, някъде отдолу ще се появи в някакъв момент. Иначе днеска Улю-Дениз плаж и Баба Дал. Едно от най-хубавите места може би в Фетие е това. Така че stay tuned. Това е Баба Дал. Е тази планина. Качихме се на автобус близко до автогарата на Фетие, където отиваме сега на Улю-Дениз. Долу му ще се казва автобусчето, е такова малко автобусче. Най-хубавото е, че се качвате, не ви трябват никакви неща и плащате с карта. Както в нашия градски билет, ще струва евро 80. Спринтер е. На скъпото се возим. Да, хладно е вътре. Маршрутката в студентски град преди 10 години. Знам дали не си изпуснахме отбивката. Бай! Стигнахме на Улю-Дениз. Сега отиваме да се хидратираме. Това си е типично курортно градче, даже по-курортно и от Фетие. Добре. Влизаме да си купим малко вода, да се хидратираме. 4 евро ти е един монстър. Както видяхте в предните видеа, на Шило един монстър е 1,70 евро беше, да. Слизаме до плажа да ви го покажем. Това море е супер солено, мъртво море се нарича. Няма големи вълни, няма мъртви течения и затова всъщност се нарича мъртво море, просто защото е много спокойно. Водата не знам дали се вижда на камера, там е кристална и е синя. Водата е едни от топ плажовете в Турция, може би най-добре. Идваме сега на това кафе. Айде, тук се позиционирахме, ето го заведението. Искам сега да се опитам да ви снимам как кацат. Правихме една обиколка. Туристически град, супер напудрен. Всичко е безобразно скъпо. Що не си заслужава, естествено. Пихме по едно супер гадно кафе и ядохме някаква Сан Себастиан тортичка, която беше все едно аз ми я правя. Но така или иначе трябваше да седнем, но да, седнахме, експириенса мина. Разцъкахме някакви заведения, говорихме с някакви хора, букнахме си дайвинг за събота. Ние като цяло не обичаме такива места, може би просто за това на нас не ни е любимо. Но дойдохме да го видим, защото никой не го беше виждал. Нас беше интересно. Чихме се в Долмуша, който ще ни закара до вече на 3 минути от тук. Не може да представите колко е толкова. Направо може да се види. Един от двамата ще умре, докато стигнем до там. Аз ще съм. Слезнахме, никой не умря, ама свалихме по 1 кило за тия 4 минути. И сега идваме тук на лифта, с който ще се качим на Баба Дал, отгоре на планината. Надявам се да има много яки гледки. Иде, бай! Чаги. Така изглежда. Ако идвате, намира се малко над Улю-Дениз. Може би не сме това. Ето, давай.
Да. Вероятни, явно си е сериозна работа. Ето водата. Thank you. Thank you, bye. Which way? Има 3 станции, да. Едната е на 1200, 1700 и 1800 метра. Ето това е Улюденис. Това е където бяхме ние до сега. Реално, качваш се малко по-нагоре и хващаш лифта, за да отидеш най-отгоре на планината. Изглежда много яко. Моята жена къде отиде, никой не знае. Ето я. Много отворена, като е на такива затворени и осигурени пространства. Не мога да я спреш направо. Като е на затворени пространства, голяма е героиня. Айде сега тук да ни отдрусат по 20 евро, поне ще знаем за какво ги даваме. Hello! Качихме се най-догоре, се оказа, че трябва да вземем билети отдолу. Ние мъжете отиваме да вземем билети, те седнаха на климатичното си лав. Hello! Two tickets. How much is it? 980 лири е билет. 1800 лири е за двамата. When is the last lift? You know? From the last lift. What time? 20:15. Okay. Ето. Сега сме на 1200 марва. No, we just carry it, not gonna use it, we know. What? Yes, but not gonna use it. Yes, we know. We know all the things, nothing. We just downstairs we use it a little bit, that's it. Here no. Дроновете са мега забранени, въобще не трябва да си помислите даже. Ако идвате тук към Баба Дал, никакви дронове и никакви неща. Иначе, така като го гледам, малко искаше да ни го вземе. Ще изчакам малко. Невероятно е. Няма какво да се каже. Вижда се всичко и сега тъмън стигаме на 1700 метра. Гинке. Кой става много? Хора, но е яко. Абсолютно е с поне 7-8 градуса по-студено. Даже бих казал повече. Да. Направо ми стане леко хладно. Много е сега. приятно. Да, седното духа есенен вятър. Е, от тук излитах се засилват и излитат. Така изглеждат. Много е яко. Носят ги се ни огромни раници. Е там горе може да скачиме. Мале, тук е за мене. Супер хладничко. Че иначе на мене ми е толкова жега, че няма накъде с нова тениска. Там долу е Фетие. Ето тук това е Фетие, до морето. Вчера бяхме там на тази плажна ивица. Днеска гледай къде си. Какво ще кажеш? В облаците сме. В облаците. То камерата просто не мога да хване колко е красиво. Много е смешно. Взели сме камерата, опънали сме и тя вика: кажи фото и ще снима сама. Ще снима кривия ми нос. И той вика: фото! И той нищо не става. Фото и седиме двамата и викаме на някаква камера като олигофрени. И то нищо не се случва. Его е, да. Това е местото. Виж, има риби даже. Ще е затворено, там долу има червена такова. Виждаш ли? Може да слизаш където си искаш. Това не ти е улюлин. Ще слезна тук, ще слезна там. Ето го кабинковия лифт. Този лифт работи само май, юли и август, каза жената. И с него може да се качиш догоре, където ние сега може би ще отидем пеша да се качим. Нинка се чудеше, Гинка Шикерова, дали да се пусне. Ама е между 100 и 180 долара. Може би към 150 долара ще е. С снимките и всички неща. А раницата, която носи е парашут. Ако нещо се объркат нещата. Изглежда много готино хоби. Което е по-ефтино, отколкото долу на Улюденис на плажа. Колата е 3 евро, Red Bull е 4 евро. Божествено. Ще си вземем нещо задължително. Аз до сега, ето, тук има капучино, шоколади.
Тя не иска нищо, което означава, че всъщност иска нещо малко, което обаче аз да го избера, така че тя да не носи никаква отговорност. Hello. Two chais, Turkish chai, and one raspberry cheesecake. 6 евро. Най-вероятно е абсолютно нормално за това място. Както казах, това е човек, който каза нищо не искам. Нищо не искам означава вземи нещо малко, което, нали, аз да не съм отговорна, ако не е хубаво, което аз ще изям. Ето, показвам. Това означава нищо не искам и нищо не дай да взимаш. Малко е трудно да се опише как изглежда това място. И гледката, която виждаш, наистина е много трудно да я дефинираш и да я опишеш. Просто е, не знам, феноменално е, наистина. Може да седиш с часове и просто е така да се наслаждаваш на морето. Има и ресторанче. Чакаме сега. някакво тъжно такова, Че ще си тръгнем. Че е толкова яко и че трябва да си тръгна. Да, и че чак сега сме дошли. Е, така се чувствам. Кухнята, само като гледам кухнята, как готвят, как е отворено и се вижда всичко, и ми е ясно, че са стотици евра нещата. Но да, това реално е ресторанта, имат и винарна, горния етаж. Нина въобще не се нагледа. Къде е тя? Не е ясно. Ох, хора, много съм щастлива, много съм благодарна, ще се разплача наистина отново. Заслужава си определено. Явно не може да се ходи. Тук нагоре явно ги качват само с това бушче. Иначе по пътя се върви и там горе се вижда в знамето. Това е най-високата точка. И реално е на 1800 метра е там и може реално да се стигне, но само в сезон. Не знам защо, явно духа и нямам идея. Не разрешават да се ходи май в момента. Само юли и август. Но ние може сме нагли да пробваме. Какво ще стане, ако минем от тук? Ще ни върна. Кой? Някой. Евентуално е там някаква жена ходи с някаква раница. Скажи кой? Може би не може с коли, защото тук пише 25 минути пеша. Я да Ще ни тести. отнеме някакво време да знаеш. 25 минути е догоре. Добре? Айде, какво толкова му остане? Опитаме някой. Ме ми изглежда повече от 25 минути. За мен. Аз това ти казах. По-скоро да ни го правим. Така, сега като съм тук, бая си изглежда. Май ще Великата китайска стена са едни завой и до там. На мен ми изглежда повече от 25 минути със сигурност. Can we go? I don't know. I don't know Yeah, also. I There is some buses, but Maybe this bus. yeah, maybe the bus can take us. Are you jumping? Yeah. Nice. Have you had to go? No, we just want to go to the top. Oh, okay. Are you going to go and have a go paraglide eventually? Someday, yeah. Yeah, yes, worthwhile. Of course, yeah. Дай да ходим да питаме. Айде да видим. Може би ще ни качи догоре. You going to the top? This bus from Palace, sorry. Okay. No problem. No problem. Okay. But we can go, right? It's okay. Ще Какво ходим решаш? ли? Не, по-скоро няма. Бая нагоре. Хайде видим тук какво има. Не, бе, Няма да ходи. не ми пречи да се кача. Просто наистина може, ще отнеме доста повече от 25 минути. Това 25 минути ми изглежда някаква лъжа. Не, 25 минути със сигурност. Защото изглежда наистина много голям наклона. И бая ходене. Те са завой, докато стигнеш догоре. Тръгваме си. Тръгваме си от Бабадал. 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 Да, не се казва Алияга, града, се казва Алияга. И тук не се казва Бабадак, както казваме ние селандурите, а се казва Бабадак. Бабадал. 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 Излезнахме, от тук е. И като излезнете, буквално, това е пътчето, ето къде долу Люденис. По пътчето, ето където има табелка Д, това означава долмуш. Долмуш са тези малки бушчета. Ние сега се качваме на нашата, на всеки 5 минути казаха, че има. Много хубав ден, аз лично съм много доволен. Хора, изгубихме се, не може да се намерим автобуса за вкъщи. Обикаляхме няколко спирки, сега чакаме да видим дали ще дойде автобуса за пред нас. Търсим си за Чалуш автобус. Не е този. Не е този. И сега чакаме да видим дали ще има автобус за Чалуш. Няма, това не е за Чалуш. 20 тук един автобус, ма дали е той? Не пишеш ли са Чалуш? Ето Чалуш. Мале, намерихме си хора буса.
Най-накрая се прибрахме. Много е хубаво да се прибереш от дома понякога, когато особено си имал. Макар, нали, много хубав ден имахме. Просто беше много изтощително. Но е много хубаво да се прибереш дома, в ванчето. На следващия ден ни чакаше едно от най-вълнуващите преживявания до сега. Само че още преди да се потопим, разбрахме, че не всичко ще се случи така, както си го представяхме. 8:30. Да, и отиваме на скубадайвинг. Просто днес, един от предпоследните дни, може би, си путнахме скуба дайвинг. 55 евро на човек, 2 гмуркания, обяд там и най-важното транспорт, откъдето и да си. Не се ядосва и малък мърмот. Това е то, мърмейт. Добре, Мърмейт. на русалките. Good night, Dun. Hello. Merhaba. Good, thanks. Hello. Thank you. Hello. Good morning. Merhaba. Имаме нужда от някакво активити, след като прекарахме един ден оправяне на вана и всичките ни проблеми и първия ни ремонт. Да, ако не сте гледали видеото, може да отидете да го гледате в канала ни. Снехме хора. Тома разказвам на Нина как се връзват лодки. 3 точки се връзват лодките, за да не може да ходим в една посока. Много интересен ван лайф. Как е положението? Не е лошо. Не можах да ви снимам нищо от муркането, но никой не ми даде да снимам, за съжаление. И така. След няколко дни в Фидже беше време да продължим напред. Или поне така си мислихме. Преди окончателно да оставим този район зад гърба си, решихме да се върнем на едно място, което не спираше да ни е в главата – Геренлик плаж. Последния път, когато бяхме тук, приключението ни приключи по най-неочаквания начин. Останахме без ток във вана и се наложи да си тръгнем. Ако не сте гледали тази история, можете да я видите тук. Този път си обещахме, че ще поправим този пропуск и най-накрая ще се насладим на мястото. Само че денят отново не се разви по план. Дрона ни падна, изгуби се. Светомир отиде да го търси. Сега слизам да го видя къде е. За първи път си губим дрона. Намери ли го? Опа! Опа! Ето, find my drone. Ето. Да дрона падна некъде. Его. Дистанционното ли нещо или? Дистанционното имаш карта долу вляво. От дистанционното долу вляво, така. Аха, и хода към нея фактически. Виж къде е, това ма била последната GPS локация. Той е включен ли още или не знаеш? Още е включен, да бе, беше на актив тракинг и се удари в някакво дърво. Да, и ние отивай си го взимай. Мисля, виж къде е, отиваш си го взимаш. Даже имаш и функция Find My Drone и той ще почва пилка. Да, виждам, окей. Да. Добре, окей. Айде, тенк. Това е. Естествено и на нас трябваше да се случи. Дрона се удари някъде. Нямам идея къде, при положение, че тук няма почти никакви дървета. Беше на актив тракинг и сега ще се опитаме да го намерим. Класическа схема. Покатериме малко. Дано да не е на пастет. От я знам къде се катера, по някакви чукари. Ако не е на пастет, всичко е точно. Ако е на пастет, ще пускаме за страховка и така. Сега обаче въпросът е да го намерим. Дано се е закачил в някое дърво. Нищо не пищи. Няма да ви погледна тук някъде. Показва ти някаква локация. Според мен някакъв, защото е пуснат още. Вижда се някакъв камък пред него. Сега ще видим.
намеря за сега. Сега ще видим. Да, опитвам се да го намеря. И ще разберем. Уж съм до него, ама намерих го. Ей го, симпатягата. Умрял. Ами според мен не, да ти кажа. Изглежда даже здрав. Явно се е закачил в това. Между другото беше паднал на едно такова меко, като слама. Изглежда, що годе окей. Еми, това е положението. Ей го. По него намерихме значително бързо с GPS локацията. Хората са го измислили за такива като нас. Ама, в крайна сметка, би трябвало да е наша вината, но най-вероятно е. Защото беше на актив тракинг. Тоест, той сам си летеше. Снимахме вана, как пътуваме тук по чукарите. Беше много яко. И реално би трябвало сам да се пази от всякакви неща въобще. Но, явно, доста храс го изненадал. Нищо де, важно, че го намерихме. И не е на парчета, което е добра новина. Може би даже не е толкова зле, защото според мен е паднал от не повече от 2 метра, примерно. Нещо е такова, защото имаше храст и той беше паднал точно под храст. Закачил се в клоните на храста и е паднал. Така че, той то. Аз от тук ли дойдох? Не, няма проблем. Не. Съм машина. Какво ми помагаш? Случи се и на нас. Да не ни улики, изглежда здрав. Гимбала изглежда здрав. Целия съм в тръни в някакви будили. Да не се притеснявайте дали някой ще ни вземе дрона на границата. Скоро въпросът е, ще стигна ли до границата изобщо. Ама ще видим. Ти какво си направила, нали? Дойдоха яко корабчета и затова ще закусвам. Фенци и почета. Да. Добро утро, хора! С нощи спах на палатката. Беше много яко, чуваше се морето. Виждаха се звездите супер много. Беше много невероятно прекрасно. Сега е време за закуска. Има доста корабчета тук. Винаги към 10 идват супер много корабчета. След това отихва и след обед вече почти няма. Ой. Хайде, приятна закуска. Ей, това е местенцето. Геренлик е от тези диви плажове, които трудно се откриват случайно. Няма хотели, няма шумни барове, а само тюркоазено море и усещането, че си далеч от всичко. Именно такива места най-много обичаме да откриваме с кемпера. Имахме малко сянка. Има място за още един кемпер или два, но никой не дойде в последните дни. Супер доволни сме, че го намерихме това място. И това място отива задължително в списъка, който ще правим за Турция, защото само погледнете за какво става. Брутално чист плаж, даже на някои места има пясък, не са само камъни. Абсолютно за вас няма жива душа. От време на време идват някой път корабчета с туристи, но като цяло плажа е абсолютно за вас. Пътя е малко тегав до тук, но категорично най-якото място, на което сме били. След това е едно в едни планини, които тепърва ще гледат следващите видеа, но ето как стоят нещата. Тук се спира. Ще ви покажем сега и кадри от пътя, по който дойдохме.
Дойдохме, заслужаваше си това място, макар че видяхте целият Олфроуд, който минахме. Беше нелесна задача, честно казано. И не бяхме сигурни дали ще успеем да дойдем до тук, защото пътя изобщо не е стандартен. В крайна сметка сме тук и аз съм супер щастлива, защото виждате какъв ресторант си имаме. Като на... Все едно имаме телевизор. Само дет на телевизор има яхти, дет не може да си ги позволим. И някакви корабчета. Видим, че това ни е гледката. Направихме си някаква измислена пица. Наш вариант. Залището. Залез. Залив. Гледката е един път. С нощи си мислих, че има нещо или някой предвана. И се оказа тази вечер, че са диви прасета. Не говоря по-силно, за да не ги изплажа. Къде са те? Я. Ето в храстите. Пошъл се преди малко. Това е много крипи. В храстите прави. Ама ти видя ли ги? Не ги чу. Защото тя е котка. Аз ги чувам от много време, че се мърда нещо, затова светна лампи. Откъде ги светна лампите? Откъде някакви глупи казани. Защото храстите се мърдаха, котката откачи. И преди малко се чусам. Право на котката ни. Много е добра, всичко чува. Горе, на палатката. Тя ги се опитва да ги... Благодарим ви, че гледахте видеото до край. За нас това не е просто пътуване, а сбъдната мечта. Нямаме търпение в следващото видео да ви покажем най-красивия каньон, който сме виждали и водопад, който буквално ни остави без думи. Но това далеч не беше най-изненадващото нещо, което ни се случи. До следващия път!